en tout cas, quand c'est le pis, et le poney cacasse le pain. Imagine. A cui monestre. Tu es seul, le pioto. Où est le pio? Non, le pio. Ето, това ги мраза тя простоти и слепенките. Виж, то прави само бели, бе. А? Що прави само бели? То свали това сега. Вие какво правиш? А? Ти какво правиш тук? И сега откъде взем лепила му и бабата майна. Лепила. Имаме едно, ама то за твърда пластмаса. Да бе, стане. Не ще ще остава камерка, тук да ги снимам това прави. Бе, това де си лепа кавалите с него, някакво турско стане. Стон, мати, стон, добре. Изчакваше да стане реакцията. Особено тук. Това е латекса, който го има в ония гуми. И като водни излиза и вулканизира. Така. Сега спадаме гумата. Падам гумата и търса нещо тежко и ефтино. Примерно. Може да направим така. Лъжиците много помагат и за папане, и за всичко. Двойно действие за изпът. Имаш си две лъжици, може си намериш приятелка, ако си сам. И си имаш втора лъжица за момичето. И това лепило го няма. И лепенките
Е, тук има нещо, което не направих. Ама, аз си знам. Това е като пила, такова. Качкурка. За жулене на гумата преди да залепиш в хвайен време. Аз не го направих. Смятам, че ще стане. То залепя добре. Някои от тия новите лепенки са много фалшиви. Те тия са много добри. Да. И така. Айде да спрем да не прекрасвам глупости. Мръзвам, че тая голям клип е труден за качване.